И здравейте, приятели, аз съм Бека Геймър X1 и днес ще направя едно по-странно видео. Намерих един клип на едно момиче, малко бъгна тук едно нещо. Тя прави странно нещо. Ето, това е... Не искам да я хейтите, просто попаднах на нейни клипове. Има 516 съба. Вау. Гледайте. Да кажем, кой е някакъв клип, някакъв. Да видим просто е такъв някакъв клип, ама няма какъв. Какъв клип да изберем, бе, хора? Кажете ми. Как да е клипа, който да изберем? Не мога да видя някакъв. Вау. Тук има много клипове, между другото. Аре, е този. Аз Тръхстотът съм гледал. Гледайте. Ой, снима на HD, не бях забелязал. Много не ми мяс на HD. Малко ли лаги, той изобщо не си личи какво се случва. То май лаги, защото виждате ли колко много твои неща има. И пей по време на клипа. И снима с Mobizen. Сега се опитва да се оправи. Тук си разбрахме. Ох, как лаги. Това не е истина. И тя каза, вижте. Ако се чуете лага откъде, не е от моят клип със сигурност. Ето. От нея. Къде се пренася, бе? Не се чуват хората, които говориш. Добре, да спрем с този клип. Искам един лайв. Един лайв. Да факт, че този лайв с телефона ли го снима? Тя целият такова го снима. Телефона. Има 511 съба. Вау. Това... Няма какво да хейта. Какво да кажа за този клип? Супер ултра HD камера. 7К. Реклама, дай да видим тази реклама. Мила.
На телефон го снима. Вау! Има HD, само HD не е full. Вау! А ти обработваш ли си видеята? Коя? Видеошоу? Що трябва да е пиратско? Ти пък какво ще обясниш, бе? Тя поне ги обработва, път при теб не си личи много да обработваш. Най-хубавото. 2 клипа. Хора, искам да ви обясня, защо няма клипове. Няма клипове, защото имах проблем с бандикама и не можах да го оправя. Но сега го оправих, стабилизирах го, да видим сега какво се е получило от клипа. А вие, ако ви е харесал, абонирайте се, харесвайте клиповете, споделяйте ги и най-важното се продължайте да гледате. И събвайте се. Ако клипът ви е харесал, абонирайте се. Ато аз го казах. Така че, чао!